Здравейте на всички приятели на български архитектурен модернизъм, на групата и последователи на Facebook страницата. В това необичайно време на самоизолация, всички се стоим по домовете, всички се пазим себе си и околните. Време, в което ни е на нас като, изобщо като общество, ни е трудно да си вършим обичайните дейности, но и на нас като архитектурна изследователска на архитектурата група ни е трудно да си вършим нашите обичайни дейности, които са свързани дали с лекции, дали с обиколки в градовете, дали с проучвания в различни архиви и в градовете в България и в чужбина. Решихме да направим ни такива по-алтернативни в домашни условия представения на парчета история от българската архитектура. И в следващите минути се надяваме така в интересен, в кратък формат, достъпен, да ви разкажем някакъв момент, някаква част от българската архитектура. Ще започнем с една по-странична тема, свързана с Балканските войни и Първата световна война. Така до някъде избрах темата във връзка с сегашното положение, тъй като, както знаем всички, в момента правим някакви жертви за себе си и за околните и в същото време сме по някакъв начин несигурни до кога ще продължи това, какво ще се случи с работата ни, с образованието за някои хора. И ми се иска така, поставяйки в контекст нещата исторически контекст, без да омаловажавам сегашните проблеми, да видим, че са се случвали много по-страшни неща, не толкова отдавна във времето, на нашите прадядовци, горе-долу от поколението, или прапрадядовци, които са го преживели и продължили са си живота, и всъщност хората, за които ще разкажа, са оставили едно страхотно наследство. Това, което ние проучваме и ние се опитваме да ви разкажем, архитектурата и изкуството между двете световни войни, са именно до голяма степен произведения на хора, които са имали сериозни проблеми в второто десетилетие между 1910 и 1920 година в България. Това, което аз ще ви разкажа, е свързано с образованието в чужбина на българските архитекти. Както вероятно много от вас знаят и са чували на наши лекции, но задължително го казваме, тъй като не всеки, някои хора за първ път се интересуват от темата. Всички български архитекти до Втората световна война са завършили някъде в чужбина. През първите години след освобождението, разбира се, има много чуждестранни архитекти, но вече в годините след началото на новия век и вече 20-30-те абсолютно, масово се строи от български архитекти. Но всички те завършват в чужбина и почти така, огромното мнозинство от тях учат в Германия. Разбира се, има доста други, които учат в Чехословакия, във Франция и в други държави, но голямото мнозинство е именно в Германия. Архитектите, които са се записали около 1908-1909 година в Германия и разбира се и на други места, 1912 година есента ги сварва в така една ситуация в България, когато се обявява Първата Балканска или Балканската война. Всички балкански държави, освен Османската империя, обявяват война на Османската империя, най-накратко. Това се случва през есента. Така, поглед към образованието в Европа тогава не е било значително по-различно от сега. Учебната година започва през октомври, край на септември, октомври месец. И всъщност в края на септември, когато става ясно вече в България, че ще има война и всеки момент ще започне, много от тези студенти изобщо не заминават за Германия и те прекъсват образованието си всъщност за учебната година 12-13. Двата семестъра, които те имат да учат в тази година, те ги пропускат. И такива примери можем да дадем много за българи, които
са започнали, са имали, да речем, само една година, като, например, интересен случай с Генко Попов. Това е един от... дълго време Генко Попов има работи заедно с Георги Овчаров. Двамата са автори на заедно на някои от много интересните проекти на сгради в, в София, например, Агрономическия факултет на Софийския университет, къщата на Сирак Скитник и доста други сгради. Самият Генко Попов е от, всъщност е от Македония. Той е роден в село Тресонче. Това е в Дебърския край, в най-западния край на Македония. И балканската, участието в Балканската война сигурно е било от особено необичайно така, за него, разбира се, за всеки българин, но за един македонски българин още по, по-вълнуващо. Той си прекъсва една година, всъщност последната си година, 12-13, и завършва следващата 13-14 година в Мюнхен. Съответно, това, което е останало като, като документ е в личното му досие в Мюнхен, запазен документ, защото е пропуснал тази година, в която, нали, един вид като извинителен лист, че той участвал в Балканската война през тази година, в която не е посещавал лекции, не се е записал. С подобна съдба са още двама архитекти, които имат добра кариера след това, Георги Апостолов и Теодор Горанов, които обаче имат два семестра да довършат и всъщност завършват 15-та година. Те нали, учат 13-14 и 14-15. Същата е историята и с един архитект от, от Штутгарт, извинявайте, който в последствие строи много сгради в Пловдив. Това е Димитър Попов, който също пропуска 12-13 година, връща се в Штутгарт и учи 13-14, която е мирна както за България, така и за Европа. Но по-интересното за него, както и за другите, но за него в особена важност е втората, последната година, 14-15, когато всъщност войната в Европа започва Европейската война. Германия е в центъра на събитията и всъщност Штутгарт, който е на западния край на Германия, е на стотина, малко повече от 100 км от военни действия, които се водят с Франция. По това време е било сигурно изключително странно да учиш в една такава ситуация, в която съвсем близо до теб стават най-бруталните военни събития в историята на човечеството до момента. И в същото време, преглеждайки списъците на всички архитекти, български и чуждестранни в Штутгартския университет, е много интересно как преди името на всеки архитект има едно К, което е за крик, за война. Всеки студент, който е бил, естествено, мнозинството студенти са били немци и много голяма част от тях са били повикани, така че всеки от немските студенти и другите, от други националности, които са били повикани на фронта, срещу тях стои това К. И името на, и всъщност огромното мнозинство студенти всъщност са повикани, името на Попов стои така самостоятелно, без нищо. Разбира се, има и други студенти, не е бил единствения в университета, но със сигурност е бил един от малкото, все още учещи тогава. Самият той в по-късен документ става ясно, че той участва, има участие във войната. Важен за темата факт е, че тези всички архитекти, които завършват в чужбина, трябва да изкарат и стаж в България. Някакъв стаж, за да добият проектантска практика в България. Това, което част от тях прави, им се позволява, вместо архитектурен стаж, е участието във войните. Всеки, който има някакво участие в някои от войните, му се признава за стаж. Така, Димитър Попов, например, е бил доброволец, санитар в Пловдивската болница и в същото време получава и няколко ордена граждански за службата си към България. Друг интересен пример от Дрезден, друго място, където са учили много българи, е Ангел Момов, който завършва чак 16-та година. Т.е. при него има цели две пълни години по време на войната в Германия. Дрезден е така по-далече от действията от Западния фронт. Но все пак е било също доста странно образованието тогава.
След вече Първата световна война се отразява по-генерално изобщо на образователния процес, както стана дума. Разбира се, и много архитекти. Вече след, както знаете, България, в 14-та година започва в Германия войната и в Европа като цяло, но в България тя започва 15-та година. Малко по-късно се включваме ние, с една година по-късно. И по същия начин много студенти прекъсват образованието си и се връщат, участвайки във войната. Така, например, прекъсват образованието си и двамата от известното дуо Станчо Белковски и Иван Данчов, които са автори също на страхотни проекти като Комплекс България в София, Немското училище в София и вече разрушеното, явно неоценено като достойно от Бургаската управа, за съжаление, разрушено Немско училище в Бургас. Иван Данчов е самият той завършва средно си образование като в военно училище през 1912 година. През 13-та година се записва в Берлин и малко по-късно вече с началото на Първата световна война отново участва във войната и получава страшно много ордени. По-късно в един документ не се събира мястото, в което той записва всички ордени, които получава. Има орден за храброст четвърта степен, за граждански заслуги, германски железен кръст, баварски и саксонски ордени. Почти всичко възможно, което е направил. Съжаление, детайлното му участие не е много ясно, но той е бил така явно доста достойно представил се войник на фронта. Други, които участват във войната, нямат толкова, едва ли неговата съдба е била, нали, щастлива, но нямат такава съдба. Например, Йордан Селов, който също последствие се реализира много добре като архитект и дори става част от близкото обкръжение на цар Борис III, поради което става и обект на тъй наречения Народен съд след 9 септември 1944 година и е убит. Той все пак преживява Балканските войни и Първата световна война. Учи в Дрезден, прекъсва на два пъти образованието си заради тези войни. Като интересно е, че през Първата световна война той попада във френски плен и своята биография към Дрезденски университет. Той записва, че 7 месеца е прекарал във френски плен. В този документ, всъщност смисъла, който го пише до Дрезденската политехника, е, че поради участието си в Първата световна война, той твърде дълго не е бил в контакта с университета и затова трябва наново да кандидатства, грубо казано, към университета. Разбира се, те го приемат, признават му годините, които са учили до тогава, и той успява да завърши през 1920 година. Друг такъв архитект, който прекарва няколко месеца във френски плен, е Крум Плакунов, също известен с доста проекти в България. И още по-странна съдба има Христо Пеев, един много известен за пловдивчани архитект, който е като архитект има едни от най-модерните, най-изчистени, функционални, абсолютно европейско-модернистки проекти. В същото време той е изключително много се вълнува от история на архитектурата. Най-големият изследовател поне по това време, на българската възрожденска къща, конкретно на Пловдивското възраждане. Самият той избира един по-необичайен път. Почти всички се записват да учат в Германия. Той се записва в Санкт Петербург. Изкарва няколко семестъра там. Също прекъсва образованието си през 12-та година, за да участва в Балканските войни. След това се връща, но за разлика от студентите, които учат в Германия, Първата световна война има по-неприятен ефект за него, тъй като през 15-та година, когато
България вече започва, влиза в участие във войната, обявявайки война на Сърбия. Русия реагира срещу България. През 15-та година нападат Варна с бомбардировки от морето. Съответно всички български студенти в Русия, или поне Христо Пев, бидейки български студент в Русия, става така нежелан и той не успява да избяга, а той бива пратен като заложник в Сибир. Това сам си го пише в своите записки. Той прекарва това време до лятото на 18-та година, чак тогава, това вече е след като Русия излиза от войната, след Брест-Литовския мир. И той успява да се върне в Пловдив. Тук и работи известно време като стажант. И чак след това, чак след 22-та година, успява да замине за Дрезден, където завършва и взема своята диплома. Интересна е историята и на жените архитектки, които учат по това време. За първи път някакси те получават съвсем равен достъп до образование, до архитектура, и имаме от Берлин и от Дрезден няколко жени, които се записват и изкарват образованието си и после започват да практикуват в България. Те са първите такива записки са от времето именно на Първата световна война. Но един от най-интересните случаи е на Надежда Нанчева, която се записва в Мюнхен през 1916 година. Тя също е пловдивчанка и тя е дъщеря на Лазар Нанчев, който също е архитект. Тя изкарва няколко семестъра в Мюнхен, но през 18-та година, когато през ноември месец Германия, последната държава от воюващите, от централните сили, подписва своето примирие, през ноември месец в Мюнхен избухват комунистически бунтове, обявява се нова Баварска социалистическа република и там тя пък е потушена изключително кърваво. Това явно оставя много силни впечатления от така у Надежда Нанчева, която не успява да ни харесва атмосферата явно там. И заминава за Дрезден, където описва това, че не иска да. Че се мести от Мюнхен в Дрезден, именно защото не харесва. Избягала е поради бунтовете там. И в крайна сметка тя завършва своето образование в Дрезден. Както Надежда Нанчева, така и всички други имена, които чухме, за които стана въпрос по-рано, голяма част от тях прекъсват образованието си понякога за по 2, 3, 4 и 5 години, но в крайна сметка успяват да си го завършат. И макар и най-вероятно да има доста архитекти, които или студенти, които не се връщат да си продължат образованието по обясними причини по време на войните. Тези, които са оцелели, успяват да си продължат кариерата, успяват да си продължат живота и са ни оставили едно страхотно наследство, едни прекрасни сгради, за които сме ви разказвали и ще продължим да ви разказваме. Така че дори при тези изключително тежки условия се вижда, че животът продължава, дори най-страшните неща се преживяват. Това беше от мен. Следващият клип ще бъде от Васил. Той ще ви разкаже за мозайките в българската архитектура между двете световни войни. Много интересна тема. И се надявам да ви е харесало и да продължите да ни следите в Facebook и изобщо в нашите събития, както онлайн, така и на живо.